така имаме една крехка пред една от първата среща. Затова предполагам, че отборът на ЦСКА ще направи всичко възможно по най-бързия начин да изкупи. И с това очаквам изключително труден двубой. Мислите ли, че това може да бъде наречен мача на годината? Не. Един от най-важните двубои. Но ние така свикнали да играем такива важни двубои. Затова, че по никакъв начин не уважаваме другите двубои. Успяха ли някои от основните състезатели да се починат, да бъдат максимално концентрирани за предстоящите двубои? В този известен цикъл няма време за почивки. Ние сме доста така неголяма група състезатели. Естествено се трупа вече умора, вижда се. Но зарада е такъв, че не мисля, че умората ще е фактор в утрешната среща.